Здравейте, приятели на Дечко! Ето, че отново дойде време да се срещнем. За тези от вас, които не ме познават, аз съм доктор Ангелова от Бургас, работя в медицински център Света София. Темата на днешната ни среща е как да предпазим детето от паротит. Широко разпространеното наименование на паротита е заушка. Какво представлява заболяването? Заушката е остро инфекциозно заболяване, характерно за детската възраст. Заболяването, предизвикано от вируса на паротита, поразява предимно жлезистите органи – слюнчени жлези, задстомашна жлеза, тестиси и други органи и системи, на които накратко ще се спра в предстоящото изложение. Заболяването е открито още от Хипократ, но вирусът на заушката е изолиран едва през 1934 година и от тогава започват опити за създаване на ваксина за предпазване от заушка. За сега е известен само един паротитен вирус. Варианти на вируса не са открити. Този вирус е неустойчив в околната среда. При стайна температура загива бързо. Инфекцията е разпространена в целия свят. Източник на заболяването е болният човек, който отделя вируса чрез секрети – слюнка, секретите на дихателните пътища, а може и с урината. Заразяването става по въздушно-капков път, но не е необходимо непосредствен контакт с болния. Заразяване може да стане и чрез ослюнчени предмети от околната среда. Паротитът не е толкова силно контагиозен, както варицелата и морбилито, така че не всички контактни на болен от паротит се заразяват и заболяват. Заболяването на времето протичаше с определена цикличност, появяваха се епидемии през 2 до 5 години с основен сезон на разпространение на болестта от януари до месец май. Но разбира се, са се наблюдавали случаи и се наблюдават случаи през цялата година. Боледуват предимно деца, отглеждани в колективни заведения, детски градини, ясли, училища, а също и младежи. Около 90% от заболелите са деца до 14 годишна възраст. Около една трета от населението прекарва безсимптомно инфекцията, като безсимптомни форми се срещат най-често във възрастта при децата от 1 до 3 годишна възраст. Болният се смята за заразен 6 дни преди и 9 дни след проява на клиничната симптоматика. Около 2 седмици вирусът може да се отделя освен с слюнката и с урината. Най-висока е заболеваемостта, както казах, през прехода зима-пролет. Входна врата на инфекцията са лигавиците на дихателната система, на устната кухина, носа, назофарингса. Вирусът поразява предимно жлезистите органи, но има и изключения. Ако преодолее мозъчната бариера, вирусът попада в централната нервна система и се развива сериозен менингит. Друго тежко осложнение може да бъде проникването на вируса в надбъбречната кора със съответните осложнения, промени в секреторната функция на жлезата. При засягане на тестисите се развиват дегенеративни изменения в семенните каналчета, отток, кръвоизливи, с последваща атрофия на жлезата и едно от тежките осложнения на заболяването в зряла възраст се развива безплодие. Инкубационният период на заболяването е от 11 до 23 дни, средно 18-20 дни след контакта с болен. Началото на заболяването е остро, с висока температура 38-39 градуса, но може да протече и с обикновени продромални симптоми, като отпадналост, слаб фибрилитет, с
намаление на апетита и болки при преглъщане. Основната симптоматика обаче е от страна на слюнчените жлези пред затушната жлеза, които се подуват, стават болезнени, отокът е с меко еластична консистенция, кожата над самия отък остава непроменена, децата, а и възрастните, които са заболели от паротит, се оплакват от болка в мандибуларната става, трудно се отваря устата, болезнено, децата трудно пият и не могат да се хранят. На второ място по честота е засягането на половите жлези при момчетата и при момичетата. При момчетата това са орхити, при момичетата оофорити. Ако се засегне десния яичник, картината наподобява остър апендицит. След орхити и оофорити, казахме, жлезите могат да атрофират и съответно да се развие по-нататък едно нежелателно безплодие. Увреждането на застомашната жлеза, така наречения панкреатит, е също честа локализация на инфекцията. Болните се оплакват от болки в корема, подуване на същия, с запекса или с водниста диария, която продължава много дълго време. По-рядко усложнение при засягане на застомашната жлеза е развитието на диабет. От редките усложнения на заушката трябва да споменем възпалението на сърдечния мускул миокардит, също могат да се развият вирусни бронхопневмонии, усложнения от урогениталния тракт цистити, цистопиелити и други. Паротитният менингит съставлява 27% от всички вирусни менингити, регистрирани годишно в нашата страна. Но в последните години, с въвеждането на масовата и профилактична имунизация срещу паротит, това заболяване се наблюдава много рядко. Но все пак, ако едно дете заболее от менингит, а това е най-честата локализация при деца от 1 до 2 годишна възраст, остават също трайни поражения. Самото заболяване протича с висока температура, с главоболие, с гърчове и впоследствие при развитие на менингит или енцефалит остават поражение на слуха, намаление или загуба на слуха, епилепсия, може да се развие хидроцефалия, да останат остатъчни парези или парализи. След прекаран паротит остава пожизнен имунитет, въпреки че в литературата са описани и повторни случаи на заболяване от заушка след преболедуване от заушка. За предпазване от заболяването се прилага ваксина. Първо е била създадена убита ваксина, но поради слабата й имуногенност тя е изоставена и впоследствие е създадена живата противопаротитна ваксина. Над 95% от имунизираните с ваксината изграждат антитела, съответно имунитет срещу заболяването. У нас се прилагат комбинираната ваксина срещу морбили, паротит и рубеола, но има и едновалентни и двувалентни ваксини срещу паротита. Пасивно предаваните антитела от майката по време на бременността през плацентата по кръвен път достигат до плода и самото бебе, след като се роди, е защитено от заболяване на паротит. Този трансплацентарно придобит имунитет продължава около 6 до 9 месеца след раждането на детето, като впоследствие се изчерпва и към края на първата година детето става податливо на инфекцията. Този факт е определящ, когато е решено кога да се прави ваксината, първата доза на ваксината срещу паротит. У нас по имунизационния календар
Този срок е 13 месечна възраст. Прилага се живата комбинирана ваксина против морбили паротит и рубеола и с масовото й прилагане е свързано намаляването на заболеваемостта от паротит и съответно от морбили и рубеола, другите съставки на ваксината, а съответно и намаляване до изчезване на тежките осложнения, предизвикани от заболяванията. Имунният отговор, типично на живите ваксини, се изгражда по аналогия на постинфекциозната реакция, тъй като все пак говорим за жива ваксина. Още първата доза осигурява траен пожизнен имунитет в около 90% от имунизираните. С цел да се постигне възможно максимално ниво на защитеност спрямо тези инфекции, се прилага не само у нас, в целия свят в имунизационните календари, повторно приложение на ваксината, като у нас това се прави на 12 годишна възраст. Реактогенността на организма спрямо ваксината е същата, както е реакцията при попадане на вирус в организма. Много рядко се наблюдават поствакцинални реакции. Те са обикновено много леки и се наблюдават от 5 до 12 дни след приложение на ваксината. Така че, ако веднага след приложена ваксина се развие заболяване, то трябва да се диагностицира на време и съответно да се лекува. Средно аз съм наблюдавала в моята около 25 годишна педиатрична практика тези реакции да се развиват около една седмица до 20 дни след приложение на ваксината и най-често съм наблюдавала лека отпадналост, много рядко субфибрилитет и рубеолоподобен обрив. Може би за толкова години да е имало един или два случая на подуване на слюнчените жлези, но казвам, това е много-много рядко. В 95 до 99% по-малка е вероятността следствие на поствакциналните реакции да настъпят осложнения в организма при приложение на ваксината в сравнение, ако детето или възрастния в по-редките случаи заболее съответно от заушка. Казахме, че у нас се прилага комбинирана ваксина. В момента това е ваксината Priorix на фирма Smith Klein Beecham. Допреди 3-4 години прилагахме Тримовак, също една много добра ваксина на Пастьор Мерио. У нас има имоноваксина Имовакс на Пастьор Мерио, но общо прието е да се прилага комбинираната ваксина. Скъпи приятели, предстоят много хубави пролетни празници. Пожелавам ви да сте живи и здрави, да се радвате на вашите малки слънца и те само да ви радват. До нови срещи!